Колове. Колове с тела. Някои още мърдат. Влад разбира нещо, което малцина владетели в историята са разбрали. Не ти трябва да убиеш врага. Трябва ти да накараш всички останали да видят как умира. Набиването на кол не е случайен избор. Влад го е виждал в Османската империя и го обръща срещу тях. Умишлено, символично. Вашето собствено оръжие в моите ръце. Колът се забива в тялото бавно. Излиза през рамото или устата. Жертвата умира с часове. Понякога дори с дни. А телата остават. Гарваните кръжат. Вятърът носи миризмата.